Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа с коя програма да снимате телефон. Така, влизате в Google Play. Пишете Recordable. Така, теглите си първото. Като го изтеглите, без роте, като го изтеглите, отваряте го. И иска от вас да изтеглите още едно приложение, което е това. Теглите си го, отваряте го. И като го отворите, трябва да изтеглите още едно нещо. То ви показва там. Така, ето е това, ще ви го покажа, ето, това е. Като си го изтеглите, отваряте Recordable Free, който е, ето е този, който го изтеглихте от Google Play, отваряте го него и си снимате клипа. Да, това беше от мене. Абонирайте се за канала ми, харесвайте клипа. Чао!